папурите ли е някъде? Снимам те, бе. Спокойно, изкарай тук да се види. Така не може да се види. Имате ли кет? Не. И та се голяма. Баща ви хвана страхотно голяма штука. Ай, тихо! Гледам какво прави, сега ще избяга и това ще е. Тръгнали сме на риболов без кеп. Аз не мога да разбера, че що така си направил. Кажи му да млъкне. Спрете да викате! Дърта е хитра. Изхвърли я тук на това, защото иначе ще избяга. Е, да снимам или да взема въдицата? Снимай. Айде, снимай ма. Снимам та. А гледай сега да изтървеш. Тя от тук не реши. Стига де. Да. Снимах та. Цигарата ми падна. Опа, бяга от тук. Къде са клопета? Деца, елате бързо да видите баща ви каква риба хвана. Къде са? Изкарай я малко тук де. Чакай, че не мога да хвана. Снимка ми направи. Снимка ти правя. Хвани я така напречно. Страхотно. Искам да е с клипа да е. Бяга тук. Огромно прасе. Да. Да спирам ли клипа? Спри го, да.